Приключи срещата с президента на Република България господин Росен Плевнелиев във връзка с връченият мандат на третата политическа формация Реформаторски блок. Искам да започна с това, че ние сме много благодарни за оценката, която той даде на Реформаторския блок. За това, което сме свършили през този мандат заедно с коалиционните партньори от ГЕРБ и за това, че се нагърбихме да опитаме и да проведем консултации и разговори за съставяне на правителство в рамките на 43-то Народно събрание. Той, както и ние, смятаме, че този парламент не е изчерпал възможностите си и че може да се търси реформаторско мнозинство за съставяне на ново правителство. За нас отговорността, която се струпва, така да се каже, на нашите плещи е огромна. Искам да подчертая, че автентичната десница не е получавала мандат от 19 години. И ние ще подходим изключително отговорно във връзка с предстоящите преговори, преди всичко с политическа партия ГЕРБ. Ние очакваме да проведем тези разговори в удобно за тях време, като ни се иска задължително те да бъдат проведени с ръководството на политическа партия ГЕРБ и основно с господин Бойко Борисов. Преди 2 години ние започнахме заедно, извървяхме един дълъг път, но сме на средата на този път и смятаме, че бихме могли да продължиме заедно и занапред, за да реализираме програмата, която беше начертана и която никак не е лоша. Ние от Реформаторския блок не виждаме причини за провеждане на предсрочни избори, нито икономическата обстановка в страната, знаете, че сме втори в Европейския съюз по ръст, нито безработицата, която е най-ниска от началото на кризата, нито бюджета, който беше приет и с който бихме могли да работим през следващата 2017 година, а и този, който завършва, ще бъде балансиран, т.е. нулев дефицит, както и това, което се намира в резерва, са основания да смятаме, че сме се справили спешно. Да не говорим за това, което се случва в света, това, което се случва на Балканите, атентатите в Турция, кризата, която се оформи в Италия, това, което се случва в Гърция, нестабилността в Македония, колебанията за избор на ново правителство в Румъния и не на последно място трагедията, на която сме свидетели в Хитрино. Предвид на всичко това, ние се надяваме до следващият понеделник да проведем консултациите с ръководството на политическа партия ГЕРБ с тяхният лидер и министър-председател на Република България господин Бойко Борисов и да потърсиме възможност за съставяне на правителство в рамките на този парламент.